Проблемите на Никол започват преди 2 години с леки болки в единия крак. После обаче болките се усилват, обхващат и другия крак и се стига до обездвижване на крайниците. Така за Никол започва ходенето по мъките – лекари, болници, различни диагнози, докато не попада при доцент Димитър Чакъров от София. След електромиография доцент Чакъров поставя диагнозата полимиозит и назначава лечение с имуновенин. 2 години преливахме по 60 ампули имуновенин всеки месец и сега от януари месец трябва да започнем 2 години през месец тия ампули. Като една, лечението беше около 1000 лева първите години на месец. Тук в областта ми отказва да ми прилива толкова много ампули, защото им дават странични действия като главоболия, може да ти стане лошо и така нататък. Отказват тук да ми прилива толкова много наведнъж. И най-близкото място е Плевен, там в една частна клиника, която няма нищо общо с моето заболяване, тя е за репродуктивна медицина. Под наблюдението на анестезиолог ми се приливат сега и декември всеки месец и след това 2 години през месец. Сега Никол се чувства много по-добре и ходи на училище, но се пази от всеки вирус, тъй като и най-обикновената настинка може да й докара големи неприятности. За да бъде силна имунната й система, помага именно имуновенона. Затова не трябва да се закъснява с вливането му. А това, че в следващите 2 години тези вливания вече ще се правят през месец, е индикация, че състоянието й се подобрява. Сега декември месец ми предстоят абсолютно пълни имунологични изследвания, за да видим състоянието как, нали, колко се е подобрило. И се очаква да се стигне примерно до 1 път на година и се очаква, понеже съм все още се развивам и съм малка, да се излекува напълно, но не е абсолютно сигурно. Но поне 1 път на година ще е голямо постижение. До сега, за да набавят средства за лекарството, родителите на Никол са търсили помощ от много фирми. Затова и тя решава да се включи и да направи каквото може. Пратила е писмо дори и на Слави Трифонов, отново с надежда за помощ. Писмото е публикувано вече и в много форуми и социални мрежи в интернет и много хора от цялата страна изразяват готовност да се присъединят към каузата в помощ на Никол. Пишем, че въпреки моята сила, която съм предполагам, че имам до някаква степен, изведнъж всичко опира до пари. Просто няма как. Колкото и да си силен и да се надяваш, когато има нужда от пари, няма как да се получат нещата, ако ги няма. Благотворителна акция започват и нейните съученици, които ще поставят дарителници в големите търговски обекти, фирми и обществени сгради. Аз искам да кажа само едно, дълбок поклон и просто съм горда, че съм класен ръководител на това силно момиче, което през тия 2-3 години никога не се оплакваше и доскоро дори много от съученици не знаеха, че тя боледува от това заболяване. Просто е много силен характер, което може би помогна до този момент. Има страхотен респект и уважение в класа, заради това всички, нали, приехме кой по какъвто начин може да помогне и решихме за Коледа да просто да дадем гласност на това нещо, защото в крайна сметка всеки човек се нуждае от помощ. Призив да се присъединят към каузата в помощ на Никол днес бе отправен и към общинските съветници в Горна Оряховица. Да разкажат историята на 17-годишното момиче се заеха и местните медии. Така всички заедно се надяваме да сбъднем мечтата на Никол, да се излекува и като порасне да стане психолог.